Мили деца, тази вечер ще прочета една приказка, лично моя, истинска, да видим дали ще ви хареса. Тези спомени, мили, все едно сега били, къде скрити са били много години преди. Била съм около 4-5 годинки, сестра ми на 6. Беше лято, работа колкото щеш. Нас, децата, на баща ми, ни гледаше баба, още от бебета. Имахме бебе, братче, около 7-8 месеца. Подпирахме го с възглавници да седи и гледа нас с сестра ми, а ние него. Майка ми копаеше в градината, баба готвеше на огнището в двора. Имаше моменти и двете правехме какво ли не, за да му е интересно на бебето, но в този момент бяхме легнали и ние в леглото при бебето. В краката му си и се смеехме, бебето беше кротичко и мило и службата ни в момента не беше тежка. В един момент сестра ми втрещи поглед и аз проследих погледа ѝ. Нали двете носихме една служба и отговорност. Изведнъж сестра ми изпищя: „Бебето, змия!“ Аз нищо не видях, но и аз започнах да пищя. Скочихме като жилени от леглото и крещим, да знае ли се. Майка ми, като чула тези писъци, набързо дойде. Прескачаше стъпалата на стълбата през 2 броя. След нея дотича и баба. Ние двечките треперихме, пищим, плачем и само седим пресочим бебето и казваме: „Змия, бебето, змия!“ При тези думи майка ми вдигна бебето с ръце, отдръпна се, даде бебето на баба и вдигна завивката на бебето. От нея падна малко червич. Дали не е било от малките глисти, не зная. Майка ми веднага взе някаква дреха, хвана го и го изхвърли в тоалетната. А ние двете треперим. Майка ми изтраси леглото, смени всичко преоблече и бебето. Но дечарите се страхуваха вече и от бебето. Ами ако има още змии? Баба ни промуши 3 пъти през завързаната и в кръг забрадка. Даде ни 3 пъти вода, каза нещо, за да изгони страха и каза: „Всичко свърши, змия няма“. Срамота, голями деца да се страхуват от един малък червей. Отивайте да си играете, аз ще пазя бебето. Но, бабо, ако змията дойде и те изяде, ние ще плачем. Няма да си играем, ще останем тук, ще пазим и теб и бебето. Ако видим змия, ще викаме мама на помощ, тя е смела и ще ни спаси. Добре, не очаквах друго решение. Благодаря ви и аз много ви обичам. Даже 2 пъти повече от мама, но вие сте част от нея, бранейки вас, тя брани себе си и даже повече. Мама едничка е тя, най-смелата на света. Вие сте нейния свят, най-красив и най-богат. Вие, малки пазачи, с отговорни задачи, изпълнихте дълг с чест. Благодаря ви за днес. И така приказката за дечарите свърши. Баба си пое старата служба, ние пак участвахме, но само като артисти, за забавление и да има време за игра. Дали бяхме добри артисти или добри страхливки, не се знае. Едно от двете, но кое ли? А може пък и двете. Колкото до червия не го видях. Само силно пищях от отговорност и от съдружие. Тези спомени, мили, все едно сега били, скрити къде са били, в
много години преди. Ух!